Добре дошли на всички в Долен. Много се радвам, че се събрахме на тая среща. През днешния прекрасен ден ще коментираме и ще си поговорим за глината като материал, откъде я добиваме, как я бъркаме, как махаме камъните от нея. Глината сама по себе си е глинестата земя, един много древен материал, който съпътства човека от много векове назад и строителството с глина. В днешните условия на живот става все по-модерно и популярно да се работи с глинени мазилки поради това, че те са дишащи и са един прекрасен екоматериал, който сами може да си набавим, добавим и да работим с него, което е нещо уникално. И самата глинена мазилка е символ на майката земя, на женското начало. Не случайно в Африка повечето мазилки и къщи се правят основно от жени. Жената основно работи, украсява и измазва. Като за начало човек трябва да намери своето находище, което се намира най-близо до мястото, където той работи, заради логистиката. И във всяко едно село старите хора могат да кажат къде се намира чистата глина, къде се намира глината за мазилки и къде се намира бялата глина за печки. Шамотната глина, с която те са фугирали печки, пукнатини. В нашия случай на километър 2 от селото има една нива, от която ние набавяме тази червена глинеста земя с доста голям процент пясък в нея. Едно от най-важните неща е, когато намерим своето място с земя, глинеста земя, да почнем да изкопаем една дупка и да преминем първия метър, в който живеят микроорганизмите. Тревички, боболечки и под този 80 см, може би метър пласт, се намира нашия по-долен пласт, от който ние копаем. Затова понякога е възможно да има или да се изкопае дупката, или да има отчупено парче земя, за да можеш да почнеш малко по-надълбоко да копаеш. Ние с годините много пъти сме ходили за глина и там си ние като кариера това място. Сега спецификата на нашата доленска глина е, че има вече един доста голям процент пясък в нея. И това много нас ни улеснява за работа. Не работим с чиста мазна глина. Докарваме си глината, изсипваме си я. Това е вече тази камара, примерно, тя не е обработвана, в нея има камъни. Сами по себе си трябва също, стигаме до момента, в който да разберем и да си направим експеримент колко пясък има в глината и колко трябва да добавим. При мен този процес е вече на усещане, защото много години работя с тая глина и аз общо взето с кофите си знам колко пясък да сложа. Но в случая днес ще направим един-два експеримента на парченце дърво, ще намажем чиста глина, да видим как се пука и със съотношенията с пясъка. Преди да почнем да правим тия физически действия, само ще ви разкажа как преди години, с няколко думи, само пътя на това как бъркахме. Защото сега вече използваме малко по-модерен начин с бъркалки и съдове, но преди 10-15 години на това място тук слагахме един голям винил, изсипвахме глината и я пресявахме през сито на ръка, което е доста трудоемко.
Днес ще разбъркаме глина по два начина. Единият ще бъде тук на земята и другия ще бъде в съдовете, за да видите разликата. Когато започваме да строим, обикновено имаме стена, да речем каменна, или стена, която сме изградили и се нуждаем да направим първа ръка. Първата ръка може да е по-груба ръка. Това означава, че ние можем да не пресяваме глината, а директно да използваме както е в момента. Да я забъркаме с камъчетата, да й сложим чоп. Чопа е смляната слама и пясък, но при първата ръка тя може да е доста по-дебела. Днес имаме един ъгъл, в който ще направим една линия с първа ръка, чисто като да видите консистенцията с много чоп, но целта ни е да направим финна мазилка днеска и затова в тези казани ще ви покажа как общо взето става процеса. За сега ще почнем с основното нещо, как разтваряме глината. Най-елементарният и лесен начин е първо да си набавим съдове, които трябва да са поне 4-5 съда, за да можете спокойно да работите. И в случая във водата напълваме глината, която имаме. После ще си говорим точно колко пясък. За сега целта ни е да махнем камъчетата. Разпределяме я така, че да можем да с повече водичка, за да може да направим една смес като боза, течна. Това е изключително бърз и лесен начин да пресеете глината от камъните. Камъните отиват на дъното, когато бъркаме, защото те са тежички. Сега по-съвременният вариант е с този миксер, който много ни улеснява. Ако човек няма миксер, това може да го направи с лопата, бъркайки малко по-бавно, но е по-трудоемко. Хубаво е да си направите едно сито от 4 дъски с такава по-финна мрежа, която ще ви помогне за разделянето на камъчетата. И сега много елементарно става. И с кофичка започваме да... Много е лесно. Започваме да търкаме, за да може да останат камъчетата. Да, и всички камъчета, боклуци, тревички, гледам има клечки. Накрая правя едно такова удрене, за да може да се отече. И остава, махаме и тия по-едрите камъчета и остава едно нещо много приятно, което си го събираме така отстрани. От самия материал, който е разкошен за една първа ръка за попълване на някакви дупки. Да, и този процес наистина е леко, не е чак толкова бавен, но трябва време, за да си прецедиш материала.
млякото. И ето виждате за как за не повече от 5-10 минути първия варел го пресяхме. Вие като си направите така 4-5 варела и си изчистите едно немалко количество глина, може да имате за ден-два мазане готов материал. Другия вариант е да си пресеете, да изчистите по-голямо количество и да имате в наличност. Това ни е слама, която е минала през една машина. Не е най-финната, може да е много по-финно смляна, но за нашия случай да. Ще добавим вода сега в това нещо. Разбиваме я така, да бъде по-лесно, да не е много на топки. И ето виждате как за няколко часа, за час няма и час, колко голямо количество материал си направихме. И то, представете си това, ако го правят 4 човека. Ти за един ден си правиш 1500 кг и забравяш. А пък ако трябва да купиш 1000 кг глина в тези чували, които ги продават готова, не знам колко беше, примерно. А удоволствието сам да си го направиш е много по-голямо. Да мине през ръцете ти. И сега идва веселата част. Можете, ако искате, да легнете в него. Или да се търпи. Може да се почувствате като Пепа Пиг. Това си е една терапия, разкошна терапия. Да, това са кални бани. Абсолютна терапия. Вече в настоящия момент имаме подготвена глината, материала, който изчистихме. И в тази консистенция си правим на няколко кофи до нас, за да може да не свършва, и започва процеса на измазването, като в случая работим с по-малка мистерия, по-голяма мистерия и две маламашки. Аз използвам обикновено най-много тази. Искаш ли, Митаче, да ти пръсна и ти да им покажеш? Не, заедно да го стартираме, на 2 места имам предвид. Ще стартираме и който иска може да пробва. Няма да се притеснявате. Нали, водата в случая е спойващия елемент. Ще намокрим тук, като периодично ще го мокрим, защото то много бързо всъщност дръпва. И тук също. И сега на тия 2 места ще стартираме. И който... Това е, нали, основното правило. Слагаш на маламашката и си издърпваш. Ето тя самата доста летне.
Идеално като консистенция. Да не го помня тук толкова, нали? Една ръка долу-горе колко дебела може да бъде? Ами сега с този материал най-добре да е... Колкото по-дебела става, повече може да се пукне. И затова си има, нали, горе-долу, ето това е дебелината, която е... Около сантиметър. Да, ти след това го разнасяш, след едно намазване ти го разнасяш и уеднаквяваш на около сант някъде. Но влезе ли чопа вътре, можеш да го направиш 2-3 санта. Вече дебело за някога. Защото има армировка вътре и... Ваденето, нали? За първи път е само това ще чека.